диапазона е между 400 и 600 лева, като разликата идва в това за какъв период хората се взимат хранителни добавки, дали има сензор, който следи в реално време качеството на въздуха или дали човек желая да се го брандира персонално. Тъй като то е изключително ново устройство, има ли вече хора, които са си го купили, които вече го използват и какви са ти така обратните връзки от тях? Да, преди няколко дни започна нашата кампания по предварителна продажба, в която ние стартирахме реално продажи през нашия онлайн магазин. И имаше интерес от тях, още на самото събитие имаше хора, които желаяха да си го закупят и ви го направиха през онлайн магазинът. Като вече, тъй като ние през последните месеци ние работихме и върху това да достигнем до хора, които потенциално биха си го купили. Имаме още поне около 50 до 100 души, които са готови да си го закупят още сега до края на годината. А имате ли толкова бройки? Къде ги произвеждате всъщност? Ами произвеждаме ги тук, в едно малко по-голямо пространство. Самите бройки все още ги нямаме в наличност. Ние затова правим предварителна кампания, за да проверим какъв е цялостно интерес, защото все пак продуктът е нов за първи път в България. В Европа не е за първи път, но в България трябва да проверим нагласите, какви са темпото, с което продаваме. И затова правим такава продажба, за да видим нали, колко трябва да произведем ориентировъчно. Когато си закупим един комплект с течностите, които ти каза, колко време имаме, за да ги сменим? Реално колко време се изхабяват? Реално това, което получавате в зависимост от пакета, който изберете на нашия уебсайт Basic, Standard или Premium, вие получавате хранителни добавки за различен период от време. В най-евтиния вариант е просто за месец, който желаете просто да тествате нали, устройството, ако ви хареса, ако не ви хареса. А да колко време се почиства на месец? Веднъж в месец, да, хранителни добавки се добавят веднъж на 2 седмици, така че да сме сигурни, че водорасли не разчитат само на мръсния въздух, но и са в качеството, което сме ви го изпратили. Добре, сега имам един малко по-странен въпрос. Тъй като все пак става въпрос за микроорганизми, как да бъдем сигурни, че в водораслите няма да порасне нещо друго? Това е доста интересен въпрос. Дори понякога ние се сблъскаме с този проблем тук, където нали, правим качествен контрол. Реално, когато говорим, например, за замърсяване и газове, например, те биват конвертирани реално в кислород и биомаса. Тук нямаме проблем. Когато, например, говорим, например, за бактерии реално, тогава ние вече няма как да следим качеството на всеки един потребител персонално. Едната опция той просто може да ни изпрати една проба, ние да му я тестваме абсолютно безплатно. А другата опция, ние сме го предвидели в самата инструкция, да може да извади съдът с водораслите, да полее някое домашно растение и да долее вода и всъщност процеса ще започне от начало и така ще гарантираме, че няма да има бактерии и микроби, които ще се развиват други. Или дори други щамове водорасли, тъй като дори в въздуха, който в момента дишаме, има спори на водорасли. Дори оставяйки една чаша с вода, например, за дълго време, знаем, че тя позеленява. Именно това, защото има спори на водорасли в въздуха, който и в момента дишаме. А какви водорасли използвате? Вероятно всичките зрители в момента, които ни гледат, си представят водораслите, които сме виждали в морето, но това ми се струва нещо доста по-различно. Да, а това е микроскопично водорасло, зелено водорасло, а конкретният му вид е Senedesmus, се казва. Ние направихме миналата година проучвания по отношение на кой щам точно използваме, сравнявайки няколко щама в еднакви условия за около 3 месеца, така че да видим по какъв начин те адресират проблема с качеството на въздуха, какво пречистват, къде са плюсовете, къде са минусите и всъщност се спряхме на този щам още миналата година, тъй като видяхме, че той се справя най-добре. Има нали, по-познати като примерно спиролина или хлорела, които може би хората познават като супер храни, хранителни добавки. Но тяхното те не успяха толкова добре да се представят на лабораторно ниво, колкото този вид. А какво смятате да правите още с водорасли? Имате ли други идеи, след като провеждате толкова подробни проучвания? Да, отвъд тези инсталации, за които ти споменах, които може да правим за по-големи пространства и за градско пространство дори, това, което може да и сме се ориентирали да направим, са решения за паковъчната индустрия. Като това, върху което се целим, са предимно два материала. Единият е хартия и картон, който всички от нас познаваме, но изцяло направен от морски водорасли, т.е. тези големите, дългите, които всички сме виждали на морето. Друга е така наречената
нанохартия, която представлява фолио, което също може да бъде направено от водорасли, така че то да бъде положено върху водораслата хартия, за да създадем една биоразградима и компостируема опаковка. Какви са ви плановете за бъдеще? Как си представяш, все пак сте на етап стартъп, как си представяш водорасло след 5 години, да кажем? Това е любимият ми въпрос, между другото. В краткосрочно бъдеще, реално нашата компания цели да получи повече видимост по различни конференции и мероприятия, някои от които са дори в момента течащи с другият ни кофаундър Моника е там, като на Web Summit, например. След 2 седмици ще бъдем на COP28, където ще представляваме България в Дубай. И разбира се, ще сме на New Space Economy в началото на декември в Рим, така че да намерим пресечната точка между микроводораслите и решенията, които ние създаваме, и решения, които могат да бъдат приложени дори в космическата индустрия. А иначе за въпросът ти за къде виждаме компанията в следващите няколко години, със сигурност с разработено портфолио на продукти, които адресират качеството на въздуха, ние няма да изоставим тази ниша по никакъв начин. Виждаме поне в Източна Европа да бъде лидер и разпознаван бранд и компания, нещо върху което работим абсолютно всеки ден. И разбира се, вече да сме достигнали до, по отношение на опаковките, до един сертифициран продукт, който да може вече индустриално да бъде приложен и създаден. Да, а каква е цената на един такъв продукт в момента? По време на наша сега, която тече предварителна кампания за продажба, тя ще продължи до малко след нова година, диапазона е между 400 и 600 лева, като разликата идва в това дали за какъв период хората се взимат хранителни добавки, дали има сензор, който следи в реално време качеството на въздуха, или дали човек желая да се го брандира персонално вече, това зависи. Аз много ти благодаря, беше много интересно. Смятам, че идеята ви наистина е много интересна и искам така с голямо удоволствие да видя как ще продължите да развивате идеята с водораслите. Пожелавам ти успех. Също, много ти благодаря.